Здравейте в новия ми клип. Здравейте в новия ми клип. Ето ми моята приятелка. Здравейте! Тя ми и комшийка, и приятелка. И се разбираме като сестри. Да, и съученичка, да не забравим. Да. Тей, искам и да ви покажем един клип, на който сега ще го правим, като съдби на кръстопът, само че няма да е съдби на кръстопът, нали? И само ние двете ще го направим. Но ще се казва съдби на кръстопът. Да. И надявам се да ви хареса много и ще започваме. Гледайте съдби на кръстопът. Ето и съдби на кръстопът. Какво ще правим днес? Не знам, да отидем на разсотка и да видим котката. Добре. Коте, пис, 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 пис. Къде се коте? Отиваме да вземем котета. И с котка. Ето го. Ето я. Намерихме котката. Ето и моето коте Томи. Хайде кажи две-три думички. Днес ще ни информират. Хайде да излизаме. Штрак, штрак, штрак. Штрак, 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 штрак. Отидохме и взехме какво трябва. Да, ама още не сме се прибрали. Ето. Още сме вън. Още сме вън. Не сме навън. Вън сме. Виж, това е отпред. Добре. Штрак, штрак, штрак. Какво става? Какво става? Кой ни штрака? Кой ни снима? Някой ни снима. Штрак, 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 штрак. Кой ни снима? Не знам, сигурно има камери. Камери. Камери! Не, това не е честно. Не, още не сме довършили. Не намерих някой. Намерих един човек, който обикаля. Трябва да го спрем. Сигурно Да повикаме полиция. Хайде! Хайде! Опа! Чакай да летим. Взема телефона. Къде е телефона? Ето го. Да! Зър! Зър! Ало! Здравейте, полиция! Искам полиция. Да? За какво? Моля ви, елате, някой ни снима. Кой номер? Как кой номер? Ние сме, Кой си? 47 номер сме. Добрич. Улица Димитър Пенев. Сега ще дойда. Добре, сега идвам. Добре, хайде идете, защото някой ни снима. Не знаем кой е и мислим, че е крадец. Той е крадец, който да знае кога излизаме и кога влизаме, за да ни открадне нещо и те нататъка. Добре, довиждане. Довиждане. Сестро. Да, сестро. Сестро! Сестро! Да? Хайде! Добре. Какво че има? Не гледай. Какво че има? Не трябва да гледаш. Защо?
че има. Казвай какво е. Не мога. Хайде, махай тези. Не, покажи да показваш. Какво има? Ти не усещаш ли имам ранички? Не мога да се изкарам пред хората така. Оф! Пристани! Хайде го! Не, моето е. Не гледай. Обърни се, бе, ти не знаеш, че не снимат. Аз ще излизам. Престани, дай ми шала! Не твой, мой. Сега да е бил моя. Може ли? Аз си тръгвам в стаята. Добре, изчезвай. Сестра ми нещо откачи и мисля, че тя ме снима. Излези, влези. Коте, сега ще ти дам да ядеш. Само не да прищак. Сега, Пасимиро, отиваме там, указваме. Хайде, излизаме. Какво става? Какво стана? Какво стана? Какво Сега излезе да стана? Светна, Светна. Не излизаме. Светкавица. Аз излизам. Коте да го взима. Не, котето! Не, котето! Пускай го там. Отивам да взимам кучето. Коте, къде изчезваш? Дай да те завия. Знам, искай да ходиш да ядеш, не можеш. Не се знае какво ще стане, сестро, но трябва да излезем от тази къща. Има много различни неща в тази къща. Да, разбрах, че има един дух. Не дух. По-различно от дух. По-различно от дух. По-различно от дух. Какво е? Не знаеш? Не, коте. Томи. По-различно от дух. Какво е? Тук умирал човек. Ами, точно това викам, че има дух. От него той иска да се махнем, разбираш ли? Хайде, коте, хайде. Затова трябва да се махнем от тази къща. Но не и днеска. Коте! Сега ти ме снимаш. Котката. Какво падна? Не знам. Пускай го там. Коте! Сестричке! Паметта е почила. Я? Ето. Не. Какво? Припаднах, сестро. Нещо ми се случи. Като исках да взема кучето. Припадна. Припадни сега, припадни, аз ще такова. Припадни. Сестричке! Какво става? Стани! Хайде да излизаме от тази къща. Сестричке! Какво става? Не знам. На мен не се вижда, ясно не ми. Здравейте! Никой... Не знам. Хайде да излизаме. Коте. Чао! Сега ще ме там. Кучето е мое. И как ще го спасим? Добре, от този, който ни снима, той нещо прави. И това на мен е хубаво. Аз, ако не си такова, то спът дано да не се получи на коре. Не!
Не, сестро. Идей. Трябва да се вижда, че се държи. Вече не можеш. Патроните си ги взех. Патроните си ги взех. Като си махнеш шалом, съм по-хубава. Но като си го сложа, съм силна. Сестро? Сестро! Всичко тук е излетяло. Какво става? Какво става? Сестро? Сестро? Какво става наистина? Чувам звукове. Какви? Аз не ги чувам. Чувам звукове. Защо да качих тук? Помощ! Какъв е този звук? Помощ! Не, нещо се случва и на мен не ми е хубаво. Добре, да ходим в къщата. Хайде. Хайде, отиваме в къщата. Няма да ходя там! Места много места. Почето си добре. Добре, духове няма. Ще и там да ти била. Добре, готов, край. Повече не. Повече духове няма. Го отвориш така. Не знам. Нет. Тук се едно врата отваря. Оле, повече няма духове. Свободни сме. Да! Няма повече духове. Не знаем ли? Няма. Виж, има. Ила се гледаш. Няма. Отива ми в стаята ми ножки. Вече в твоята стая. Не, не. Защо не паметам, че да направим още един. О, духове свършиха. Дай ми шала. Моите! Старите ни навици. Добре, готова съм с шапче. Хареса ли ви всичко? Чакай. Ако ви хареса, пишете в коментара. Коментари или там по-долу коментари, или просто или го харесайте, моля ви, не го харесайте, защото искам и да съберем, ще направим и утре пак още един, дори може да направим един път на училище. Не се знай. Да, С нашите приятелки. да, те са много. Да. Това е то. Това е то. Ако ви хареса, пишете в коментара. Или го харесайте, Къде? или го не. Надолу палеца или нагоре. Което изберете. Довиждане!